Нова ескалация на израело-палестинския въпрос. Каква е ситуацията в момента и анализ на ситуацията сега ще направим с Мирослав Зафиров, дипломат от кариерата, който се присъединява към нас. Здравейте, господин Зафиров. Здравейте, добро утро. Добро утро. Господин Зафиров, каква е ситуацията в момента? В момента ситуацията, ако сравняваме с това, което се случи в края на януари, последните 3 януари с атаките в Дженин и в Йерусалим, може да се определи като по-скоро спокойна. Кои са засегнатите райони в момента? Ами от предпоследните месеци, даже повече от година, всъщност основният проблем е този в по западния бряг. Там има няколко центъра на насилие и на напрежение, като беженския лагер Дженин, който е изцяло под контрола на практика, изцяло под контрола на въоръжените фракции. В Наблус също има доста сериозно напрежение, свързано с новопоявила се военна организация. И разбира се, традиционно Хеброн и някои от лагерите отново по западния бряг. Нека да се върнем на посещението от американска страна. Това беше посещение на високо равнище. Какво може да изходи от това посещение? Вие сте права, на практика Съединените щати бяха представени на едно от най-високите си нива от доста време насам. Само за няколко дни в рамките на една седмица в Израел и в Палестина пристигнаха директорът на ЦРУ Бърнс, съветникът по национална сигурност Саливан, самия държавен секретар Блинкен беше тук преди няколко дни. На практика до вчера вечерта беше и помощник на държавния секретар по въпросите на Близкия изток Барбара Лиев. На практика става дума за опит на Съединените щати и на неговите партньори да намерят начин за умиротворяване на ситуацията и връщането и в пределите на една напредвидимост, което за момента е по-скоро така, има някои въпросителни около това нещо. Защо? Кое поражда тези въпросителни? Ами, вижте, ние се намираме в състояние на отсъстващ процес. Процес на диалог, въобще дори не може да говорим за мирен процес. През последните 10 години на практика съществен диалог между двете враждуващи страни не се води. Намираме се в едно състояние на една палиативна политика. Политика, която е насочена към запазване на статуквото в Газа, по западния бряг. Оказва се, че в някакъв смисъл най-важното нещо, което между двете страни трябва да съществува, е така наречената диалог за сигурност, който съществува между службите за сигурност на Израел и на палестинската власт. Но това всичко на практика лишава палестинското общество от усещането за перспектива, за политически хоризонт. Идеята, концепцията, заложена още от мирния договор в Осло за две държави, на практика отсъства. Възможно... тази причина ние на практика виждаме това, което виждаме в момента. Възможно ли е политическата ситуация, която е в момента, връщането на Бенямин Нетаняху и неговите нови политически партньори да доведат до това да няма мирно решение на конфликта? Ами, аз не съм убеден, че министър-председателят Нетаняху и неговите коалиционни партньори са основните виновници за това да няма процес, тъй като ние всъщност не говорим за постигане на мир, ние говорим за рестартиране на мирен процес, на мирни преговори. Всеки един от намиращите се на място участници в този малко или много така хаотичен процес носи своята вина. Вие сте права, че новият стар министър-председател е в състояние на един доста особен баланс, вътрешно-политически баланс между това, което той обеща в предизборната си кампания на своите поддръжници, между това, което е записано в споразумението, коалиционното споразумение с неговите партньори,
Много хора казват, че министър-председателят този път е по-скоро в едно състояние на относителна зависимост от своите коалиционни партньори, което, имайки предвид, и като имаме предвид тяхната политическа визия, прави нещата доста по-сложни да бъдат предвидени. Обърнат ли е Бенямин Нетаняху по-скоро с идеята да разшири кръга на мира към арабските държави? Да, това е едно от нещата, които новия министър-председател има като идея. Вие знаете, че една от основните насоки, това е възможността да бъде постигнато някакво споразумение с Саудитска Арабия. Доколко това ще се случи в условията на нарастващо напрежение с палестинците, предстои да видим. Нека не забравяме, че Израел действително постигна немалък успех, подписвайки мирни споразумения с редица арабски държави, сред които, например, Обединените арабски емирства. Но това не пречи на арабските държави, включително и тези нови, новопридобити приятели, да бъдат очевидно доста конкретни в посланията си към Израел по отношение на политиката, която държавата води спрямо палестинците. Само след 10 дни в Кайро на извънредно заседание на министрите на Арабската лига ще бъде обсъждан въпрос за Източен Йерусалим и за политиката на Израел в Източен Йерусалим и на Алакса. Възможно ли е да очакваме някакви реални решения след този форум или просто е знак за едно добро начало? Конкретни решения не. Обикновено арабските министри излизат с декларация, която напомня и препотвърждава ангажимента на арабските държави спрямо палестинската кауза. Но това е едно предупреждение и един така сигнал към Израел, че въпросът за Палестина и въпросът за окончателното решение на конфликта между Израел и Палестина не може да бъде пренебрегван за сметка на други политики, които Израел има в региона. Възможно ли е палестинския въпрос да бъде разрешен някога и какви са възможните решения? Това е един доста така сложен въпрос. Аз, за съжаление, нямам претенциите да бъда пророк. Али също слава Богу. Вижте, в момента това, което е най-важно, е действително връщането на усещането за една нормалност и за една предвидимост, политическа предвидимост. Аз знам, че доста хора обикновено, когато говорят за конфликта, има предвид, официално се концентрира върху Газа, тъй като там присъства Хамас и присъства други силни военни фракции, но в момента това, което виждаме, е проблем на Западния бряг. И този проблем, това напрежение, то проистича от самото общество. Ние виждаме, както казах в началото, виждаме много групи, които се формират някакси сами по себе си. Разбира се, те в хода на техните действия се свързват с останалите военни фракции. Но тези групи идват да покажат, че самото общество, което е едно доста младо палестинско общество, което през последните десетилетия живее в състояние на окупация и не познават един нормален демократичен процес на избори също така, всъщност имат какво да кажат и опасността е в това, че те всъщност не искат и да участват в някакъв процес, който носи белезите на нещо, което е било преди. Търси се нещо по-радикално. В едно от последните си интервюта премиерът Нетаняху заяви, че се обмислят дали да се дават оръжия на Украина. Какво означава това и каква трябва да бъде политиката на Израел спрямо Украина, тъй като Нетаняху заяви също така, че ако бъдат помолени, те могат да бъдат и посредника между Киев и Москва? Аз ще започна от зад напред. Израел вече се опита да бъде посредник в конфликта между войната между Украина и Русия по времето на мандата на премиера Бенет. Доколко този опит беше успешен,
е трудно да се каже. Очевидно, че Израел в момента не участва, не е играч в посредническите усилия. Там други държави се опитват да имат роля. По отношение на оръжието, за да бъда коректен към вас и към вашите зрители, ще се въздържа да коментирам, тъй като действително не знам какви са параметрите на възможния ангажимент, който евентуално Израел е поел, за да предостави оръжие на Украина. От какво зависи връщането на преговорите на ядрената сделка с Иран? И възможно ли е тя отново да се върнат тези преговори, тъй като те бяха прекратени именно заради войната в Украина? И те преговорите, толкова доколкото не е известно, без да съм някакъв тесен специалист в делата на иранската ядрена програма, са в едно състояние на носителен застой още от времето на встъпването в длъжност на президента Тръмп. Вие знаете позицията на Съединените щати по този въпрос и изтеглянето от споразумението. Следвалите опити на Европа и на Русия да някакси да се хранят опциите за възобновяване, те вероятно продължават, но предвид действително това, което вие споменахте, позицията на Европа и мнението, което Иран има по отношение на войната в Украина, аз не съм много сигурен в какви условия тези преговори биха могли да се възстановят. Едно нещо, което аз бих могъл да споделя с вас, което вероятно има някакъв смисъл, е, че от годините работа в Близкия изток, това, което съм забелязал, е, че ако има нещо, от което хората тук да се притесняват особено много, това е доста хладния прагматизъм на иранската държава по отношение на много въпроси на войната и на мира, което понякога може да бъде доста притеснително, ако този прагматизъм не е поставен в правилния контекст. Господин Зафиров, много ви благодаря за този разговор. И аз благодаря. Мирослав Зафиров, дипломат от кариерата.